I need a friend. Oh, I need a friend. Много пари, Фатиме на спортска. Абе не се вика Фатиме, бе, се вика Фанаме. Тъпчил! Ей, брат, на здраве. Додека снимаме това, стина ми кафето. Hello, Абе, Наско, шо се встречаваш? Не си на гости. Она, она, она ме утъсна. Еве, Симе, кой де от Германията, три дена не сме се видели. Ето се лека хрустурадам. Има ли връзка? Не са ти така наведени.